Samo voli me. Joj, kiko je. Drugi zvan ovaj atap. Drugi zvan ovaj atap. E, ne guvala. Леле, ти отиде на към моите тапи. Чекай бе. Вау! Абе, чека, рано е. И тая е голем. Леле. Сега към мене, ако удре. И! Не. Море. Море, да. Нега диг, нега форсири. Е, добро, върна се назад. Взима църпката. Понеси му ли на местил, бе, абе, кихо. Търгата ли слон? Не на земни мах. Тук ли? Разумам да съм. Ти не кажа краб да като ти удара. На клен дойде. Ами зле, ти ги потепам краба, бе. Нека бързо сам. Юху! Чак Норис. Ева га. Кой е броят, че ти е конеца? 14. Слушай, пусти га нека вода. Мислам, нека вози. Рано е до водене, Кико. Къде? Нека бързе само. Дека тук е, знаеш. Як е, знаеш. Отлично. Ивай 4 плюс и да. Нека бързи са. Браво. Нещо държано се. А бройки появуват се десно. Да. Три, да. Слушай, баги по-голем. Добро. И обърната се. Отлично. Бомбона. Браво, Кико. Кико. 5-6 кило. Как убедиш? Дига. Да. Айде, Кико. Пуштай.